8 часа 30 минути и 0 секунди. Железничар бил на обичайния си обход, когато се натъкнал на невероятна гледка. Релсите и земята около тях. Да, господин министър. Нали си имаме герой? Цанко Петров се казва. Имаше ли някакъв момент на колебание, преди да се обадите в полицията? Не се колебах. Къде е човек? Не знам. Ами разбери. Иване, свали си панталона. Часовникът ли сега ще ви слагам друг? Нека този часовник Министерство на транспорта. моя личния. Къде е моят часовник? Направо се едно с малумни хора съм обграден. Тя ми взе славата и ми върна фалшивата си. Искам адвокатите да му се обадят да го съдим за клевета. Кой ще спечели от това, че няма да се каже истина? Пак те ще спечелят. Ама не, вие какво искате? Какво искате? Пари ли искате? И станах жертва на една мръсна политическа игра. Това си го проси направо. Извиняваш се на министъра? Нищо равно.